възможността да избирате между бялата позлата и цвят шампанско. На вашите екрани съвсем скоро вие ще може да видите, уважаеми зрители, ни прекрасни гривни дизайнерски. Именно нашите дизайнери са избрали това да влезе в днескашното ни издание. Уважаеми зрителки, погледнете на вашите екрани, вие вече виждате гривна, която е изключително, как да кажа, нестандартна, с безброй камъчета Сваровски и всъщност наистина цената е доста висока. Приблизително 300 лева, уважаеми зрители. Вие разбирате, нашите продукти са първо, че са в ограничено количество, тъй като ние работим директно с производителя. Нашите дизайнери имат възможността да ви предоставят тези бижута днес само и единствено сега. Съвсем скоро ще можем да разберем каква е и цената за тях. Именно на цената на един градски разговор обаче вие ще може да направите своята заявка. Уважаеми зрители, ние ще чакаме. Аз също очаквам цената, а именно 29,99. Това е много добра цена, уважаеми зрители. Аз съм изключително доволна, че ние успяхме да зарадваме всички вас, които вече си харесахте тези гривни. На цената на един градски разговор вие може да изберете кой от двата нюанса повече ви харесва. Дали ви допада повече бялото злато или разбира се, розовото, което аз държа тук, но то всъщност е цвят шампанско. Уважаеми зрители, представете си как това бижу вече блести на вашата ръка. Предстоят ни летни нощи, горещи дни и разбира се, много приятен и страхотен загар на кожата. Разберете, уважаеми зрители, само 7 са бройките, които са останали, затова не губете време. На цената на един градски разговор 02439 1580. Наистина, как да ви кажа, 300 лева е продажната цена. 300 лева е продажната цена, която вие получавате в магазините, бижутерийните магазини и шопинг центровете, но само единствено сега, уважаеми зрители. Вие може би се чудите защо нашата цена е толкова ниска. Разбира се, че ще ви кажа. Ние работим директно с производителя и имаме тази възможност да ви направим част от нашето предаване, разбира се, вие да направите тези бижута част от вашата колекция. Погледнете тези кристали. Всичко, което вие получавате, уважаеми зрители, са два невероятни камъка Сваровски, както разбира се и безброй камъни, обсипващи тази прекрасна гривна. Не чакайте последните секунди, уважаеми зрители, правете вашата заявка сега. Вие може наистина да правите вашия избор, дали ви допада повече този цвят. Цвета на шампанско, цвета на карамела или може би повече ви допада този нежен и бял цвят. Повтарям, нашите бижута са позлатени с 18 карата злато. Последни два шанса. 29,99 е на изключително ниска цена. Аз съм почти сигурна, мили зрители, че вие може сами да направите своята сметка. Знаете какви са цените в бижутерийните магазини. Знаете какви са условията, които вие получавате там, когато закупите каквото и да е било бижу. Но само единствено аз сега мога да ви гарантирам, че в срок от 30 дни вие ще може да върнете вашата покупка в случай, че не сте доволни от качеството. Но кой би върнал подобно бижу, уважаеми зрители? Самата аз съм сигурна, че вие момента, в който пристигне тази гривна, вие ще сте сигурни вече в качеството. 86-75 последна бройка, уважаеми зрители, направете вашата заявка. Аз продължавам напред в моето предаване с нашия промо-продукт, именно част от нашата луксозна колекция. Вау, погледнете, уважаеми зрители. Скъпи мъже, ако вече сте направили избор за подарък на вашата любима, изчакайте малко по-късно в моето предаване. Аз ще имам възможността да ви дам, разбира се, уникалната ексклюзивна цена само единствено днес. Това е наистина доста магическо бижу.
колето, което е позлатено с 18 крата, 3 пласта жълто злато и безброй камъчета Сваровски, разбира се, в средата на които е един огромен неутрален камък Сваровски, цвят неутрал. На вашето внимание, уважаеми зрители, аз искам вече да имам възможността да представя едни прекрасни обички, изключително летни, изключително свежи, носещи доста голямо настроение. Погледнете тези прекрасни обички, уважаеми зрителки. Не се ли влюбихте вече в тях, защото самата аз наистина доста се зарадвах, когато ги видях. Може да притежавате единия чифт, нека да кажем розовите обички, вие може да съчетаете във вашето ежедневие, а защо не тъмния лилав цвят вие да използвате във вашите горещи нощи. Погледнете цената, уважаеми зрители. Цената е наистина много висока, цената е 200 лева към момента и това е така, защото вие получавате тези два огромни камъка Сваровски. Съвсем скоро ще мога да ви дам цената. Аз самата виждам, че вече има една заявка за тези обички. 16-14 вече са бройките, затова не губете време. Ако вече сте харесали някой от тези, може би и двата цвята, заповядайте и се обадете, уважаеми зрители, на цената на един градски разговор, цената, която днес може да получите 127, не, 27,99. Това е невероятно. Как е възможно да е толкова ефтино? Дори самата аз не знам, уважаеми зрители, но това е цената, която моите колеги току-що ми съобщиха. 27,99. Това е наистина една уникална възможност. Трябва да сте много бързи. Сами вие знаете, че това е един невероятна възможност за вас. Ако ви харесва, уважаеми зрители, направете вашата заявка. Няма да имате време, ако продължавате да се чудите на цената на един градски разговор. Гаранцията, която ние ви даваме, е, че ще получите парите си обратно в случай, че не сте доволни от качеството или изработката на тези обички. Но кой би отказал камъни Сваровски, уважаеми зрители? Погледнете колко блестящи и колко прекрасни, какви прекрасни бижута държат на своята ръка. Разбира се, че може да изберете между нежния розов цвят, който виждате в тясната страна, разбира се, може да изберете и малко по-страстното лилаво за всички ценители на прекрасните бижута, за всички момичета, които искат да имат такива невероятни бижуки в своята колекция. Обадете се, наистина имаме последни 4 бройки. Аз съм много доволна, уважаеми зрители, че вие вече сте направили своя избор и заявка. Отново споменавам, вие трябва само да направите заявката на телефоните изписани, които виждате изписани на вашите екрани. Не пропускайте тази възможност. Не пропускайте вашия шанс да се здобиете с тези прекрасни обички. Може да изберете вашия фаворит. Разбира се, може да поръчате и двата. Изключително подходящи са за подарък. Разбира се, коя ли дама няма да се влюби в тях, коя ли девойка няма да ахне за тези, ако получи подарък с тези прекрасни обички. Последни два шанса. 27,99. Мили дами, самата аз съм сигурна, че вие вече знаете. Изключително ниска и много достъпна цена за бижу с такова високо качество. Нашето предаване се излъчва на живо, т.е. вие трябва да правите обаждането си сега, уважаеми зрители, в този прекрасен следобед. Вие имате възможността да направите заявка за тези прекрасни бижута. Вие ме посрещнахте във вашите домове, а защо да не посрещнете и тези прекрасни бижута на вашата ръка, само след като направите заявката? На цената на един градски разговор ние имаме наистина последен шанс. Последен шанс, коя ли ще е щастливката, която ще може да се здобие, уважаеми зрители. Аз не мога да си смъкна погледа от тези обички. Наистина съм изключително влюбена и искам да поздравя всички, които се здобиха с тези бижута. Разбира се, аз продължавам напред с нашия промо продукт.
Именно. Тази невероятна огърлица, изключително величествено бижу. Погледнете, уважаеми зрители. Това е нещо, към което самата аз имам изключително голям респект и едва ли бих подминала девойка, която има на своето деколте такава огърлица. Вау, какво да кажа. Разбира се, преди това преди да имам възможността да ви дам уникалната и ексклюзивна цена за това бижу, аз ще мога да продължа с следващия наш избор. Именно едни доста симпатични. Прощавайте. Имаме една прекрасна огърлица, уважаеми зрители. На вашите екрани съвсем скоро ще заблести една прекрасна огърлица с изключително нежни и красиви топли цветове. Огърлицата е позлатена с 18 карата жълто злато. Разбира се, вече виждате колко скъпо бижу е това. Наистина виждате и нашите количества, че са доста ограничени. Това е така, уважаеми зрители, защото нашата колекция е дизайнерска и разбира се, милите ни колеги са се постарали да направят всичко възможно вие днес да имате възможността да се здобиете с тези бижута на изключително ниска цена. 7 са количествата за това, който от вас вече е направил своя избор или е решил, че може да си позволи това бижу, нека да се обади на телефоните. Аз съм сигурна, че, уважаеми зрители, цената от 69,99 е изключително ниска цена, но нека да ви кажа 024391580. Искам да знам, колеги, коя ли ще... Тя вече цената е на нашите екрани. 69,99. 8785. Това е уникалният код, който вие трябва да казвате, уважаеми зрители, на вашите оператори. 7 ще са бройките. 7 ще са бройките за това, ако това бижу вече ви харесва, уважаеми зрители. Ако си го представите на вас или вие имате някой свой любим приятел, приятелка, която би се радвала на това бижу, вие може да се обаждате и да правите своята заявка. Аз абсолютно ексклюзивно и безплатно давам тези обички. По-скоро, как да ви кажа, 69,99 е една невероятно ниска цена за качеството, което получавате на това бижу. Представете си каква би била продажната такава или тази, която вие бихте получили в бижутерийните магазини. Скъпи зрители, искам да знаете, че ние работим без никакви търговски такси, без никакви допълнителни надбавки и допълнителни такси. И това е така, защото ние работим директно с производителя. 69,99 вече имаме 3 бройки продадени. Това е наистина много добре. Много съм щастлива. Това е нашата Сваровски акция, уважаеми зрители. Последни 4 са бройките, които вие получавате, с които вие ще можете да се здобиете, разбира се. След съвсем скоро аз ще трябва да продължа напред в моето предаване със следващата изненада, но вие, ако вече това бижу ви е харесало и ви е допаднало, направете своя избор сега. Вече вие си го представяте на вас, на вашето деколте, защо не и на деколтето на ваши близки и любими. Направете подарък, уважаеми зрители, в последните 2 бройки, които имаме. Ще имаме възможността да ви кажа. Гаранцията, която ние ви даваме, уважаеми зрители, че ще получите парите си обратно в срок от 30 дни, ако се откажете от тези бижута. Кой друг ви дава такава възможност? Кажете ми, уважаеми зрители. Има ли някой друг, който може да ви даде тази възможност? Аз съм почти сигурна, че не. Колието, което вие виждате на вашите екрани, е позлатено с 18 карата, жълто злато и безброй камъни Сваровски, уважаеми зрители. Погледнете невероятната и дизайнерска изработка. Аз съм наистина впечатлена от изработката на това бижу. Последен шанс, уважаеми зрители, отново повтарям за всички, които включват сега своите екрани. 69,99 и нито цент повече плащате за тази прекрасна огърлица.
Аубиците получавате абсолютно безплатно. Всичко, целият този блясък, който вие виждате на вашите екрани, ще бъде блясъка, който вие ще получите и ще имате възможността да сложите на себе си само ако направите заявка и, разбира се, обаждане. На цената на един градски разговор имаме последен шанс. Нашето абсолютно ограничено количество от 7 бройки вече се стопи. Имаме последна възможност. Коя ли ще е щастливката, уважаеми зрители? Искам да поздравя на всички, които се здобиха с този прекрасен комплект. Аз съм много щастлива, уважаеми зрители, че вие вече се наслаждавате на своя избор, но нашия промопродукт не чака своето време. Аз за това искам да го презентирам между всички наши продукти. Погледнете, имаме една прекрасна огърлица. Това е наистина кралицата на всички огърлици. Ние имаме над 200 кристала, уважаеми зрители. Един наистина доста голям инкрустиран камък Сваровски, отново в прекрасна изработка. Разбира се, до момента, в който аз ще имам възможността да ви дам цената за това, аз ще мога да зарадвам всички мъже, които все още се чудят какъв ще бъде следващия подарък за своите любими, а именно, уважаеми зрители, виждате на вашите екрани една прекрасна перла. Разбира се, към тази прекрасна висулка аз мога да ви предложа и тези прекрасни обички, които вие ще може да съчетавате, мили дами, във вашето ежедневие, на вашите по-официални поводи и по-специални моменти. Скъпи мъже, искам да се обърна към вас. Ако все още се чудите какъв би бил следващия подарък и какъв трябва да бъде подаръка за вашата любима, ако все още не знаете нейните предпочитания, аз ви ги казвам. Перлите са предпочитанията на всички жени. Няма да сбъркате с това. С този комплект, на който съвсем скоро аз ще мога да ви дам цената. Сигурна съм, че ако вече ви е допаднало това бижу, вие може да започвате да правите заявка на телефоните, изписани на вашите екрани. Скъпи колеги, искам да знам каква ще е цената, коя ще е най-добрата цена. 29,99! Това наистина ли е така? Това е цената, уважаеми... Не, имаме друга цена. 22,99. Благодаря ви, уважаеми колеги. Благодаря ви, скъпи мои колеги, че вие отново правите щастлива, мен ни правите щастливи. Всички мои зрители, които днес могат да се здобият с това. Виждате колко бързо се стапят количествата. Обадете се сега на цената на един градски разговор. Наистина цената е, как да кажа, аз разтреперах се вече, уважаеми зрители. Наистина разликата е много голяма. Имахме много голяма отстъпка. Не пропускайте вашата възможност. Скъпи мъже, ако все още не сте направили избор за вашата любима, направете избора си сега. Направете единственото усилие да наберете телефоните, които виждате изписани на вашите екрани. Не забравяйте, че цената на този комплект е 220 лева. Вие, ако закупите това бижу от всички бижутерийни магазини, аз дори съм почти сигурна, че няма как да може да получите абсолютно същото бижу. Нека да кажем някакво бижу с сходно качество, разбира се, перла и прекрасен камък Сваровски. Вие ще може да имате нещо подобно в бижутерийните магазини, но не и същото. Нашето бижу е абсолютно дизайнерска изработка, затова се обадете и поръчайте своя комплект сега. 8772, скъпи дами, всички, които обичате елегантните бижута и непретенциозните такива. 22,99, изключително ниска цена, самите вие знаете. Прекрасна перла и невероятно красив камък Сваровски. Погледнете комбинацията бяло-злато. Бяло-злато виждате на вашите екрани, уважаеми зрители. Обсипващо тези прекрасни обици. Три пласта бяло-злато
невероятни камъчета Сваровски, инкрустирани отгоре на тези невероятно топли и меки перлички, уважаеми зрители. Бъдете сигурни, че вашите дами ще ви заобичат момента, в който вие направите подарък по-специален. А защо не и този специален шанс? Аз ви давам само единствено сега шанса да се обадите на телефоните, които виждате изписани на екраните. Това е прекрасен подарък за всички поколения дами. За вашите майки, за вашите любими и за вашите дъщери. Аз знам вие, уважаеми зрителки, колко много харесвате изяществото в бижутата. Защо не да имате възможността да го закупите и да закупите това прекрасно бижу на толкова ниска цена? Ние имаме възможността, уважаеми зрители, да ви я дадем само единствено, защото работим директно с производителя и няма никакви допълнителни наценки, няма никакви допълнителни такси, които вие ще доплащате. 22,99, нито цент повече. Последна възможност, уважаеми зрители, последен шанс за всички, които искат да се здобият с тези бижута. Вие получавате едно изключително високо качество бижута. И разбира се, гаранцията от 30 дни в случай, че се откажете от това, което виждате. Скъпи зрители, искам да честитя на всички, които се здобиха с този невероятен комплект. Аз продължавам с нашата промо оферта за деня, именно тази прекрасна огърлица, уважаеми дами, погледнете. Много финна, много деликатна изработка, изключително елегантна и може би за най-специалните ви поводи. Скъпи абитюрентки, ако все още не сте направили своя избор за своето колие на абитюрентската ви, на балната ви вечер, но преди да ви дам ексклюзивната цена, аз ще продължа напред в моето предаване с следващата изненада за всички любители на пръстените. Отново продължаваме с перли. Отново вие ще имате възможността и да изберете между два цвята. Скъпи дами, днес вие може да направите изключително лесна и бърза заявка. Ако вече ви допада този пръстен, това ще бъде нашата топ оферта за деня, така че ако вече ви допада този пръстен, може да правите своите заявки на телефоните, изписани на вашите екрани. Количествата ни към момента са 49. Цената е доста висока, наистина. Погледнете, уважаеми зрители. Вие вече започнахте да правите своите заявки. Това е много добре. Вие знаете, уважаеми зрители, ние излъчваме нашето предаване на живо. За това повечето наши зрители вече са наясно, че цената, която ще платят, всъщност няма да бъде тази цена, която вие виждате на екраните, а ще бъде най-ниската, която ние ще можем да получим от нашите производители. Това са две прекрасни перли. Виждате, едната е в цвят шампанско, другата е в бял цвят. Но нека да видим, уважаеми зрители, каква е цената. 15,99! Уважаеми зрители, 15,99 е цената, която е наистина много голяма разлика. Виждате сами на вашите екрани продажната цена, виждате и нашата ексклюзивна цена, която получавате само единствено сега. Моля ви, обадете се и поръчайте вашия пръстен. Не пропускайте тази възможност. 024391580 на цената на един градски разговор. Уважаеми зрителки, не е необходимо вие да ставате и да ходите където и да е било. Вие се обаждате и правите своята заявка. Изберете вашия цвят, изберете вашия фаворит и се обадете. А защо не да направите подарък за вас и подарък за вашата приятелка, за вашата любима най-добра приятелка? Когато погледна тези пръстени, уважаеми зрители, се сещам за моите приятелки, колко те биха ги харесали. Последни 3 бройки, погледнете колко бързо продадохме всичко, уважаеми зрители. Изключително съм щастлива, че вече сте направили своите заявки. 15,99. Последна бройка. Вау, това беше наистина нашата топ оферта за деня. 8673. Това е уникалният код, който вие трябва да казвате.
Ами честито на всички, които продадоха, които си купиха тези прекрасни пръстени. Честито, мили дами. Аз продължавам с нашата уникална оферта за деня. Именно това прекрасно бижу. Бързам много, за да мога да имам възможността да ви представя всички бижута. На вашето внимание, уважаеми зрителки, погледнете тази невероятна огърлица. Невероятна огърлица. Но преди това, уважаеми зрители, аз трябва да продължа с нашата ексклузивна и най-луксозното ни бижу за днес. Скъпи дами, аз съм сигурна, че вие вече може да видите първо какво ще бъде нашето количество. Вие виждате и продажната цена, към която самата аз доста се вцепих. Около 600 лева е продажната цена за това колие. Уважаеми зрители, нашето количество ще бъде ограничено, тъй като сами вие виждате, цената на това бижу е доста висока. Аз съм сигурна, въпреки всичко, че нашите колеги, моите колеги ще могат да ви дадат наистина доста ниска ексклузивна цена, само единствено сега, по време на моето предаване. Уважаеми зрителки, предаването се излъчва на живо, за това ако вече ви е допаднало чисто дизайнерски това колие, ако вече сте се впечатлили от всичките цветове, които вие виждате на вашите екрани, вие може да направите своята заявка. Колеги, знам, че е много скъпо бижуто, но нека да видим каква е цената, която може да направим. 229 лева. Това наистина ли е така? Да, господи, 229 лева. Ние можем ли да направим по-ниска цена? Аз знам, че ние можем да дадем нещо по-симпатично като цена, а именно 149,99, уважаеми зрители. Това е нашата наистина най-лимитирана оферта. Цената е 149,99. Моите колеги бяха така любезни да ни дадат толкова ниска цена. Разбира се, аз продължавам с моите изненади, а именно подарък за всички дами, които направят своята заявка. Погледнете тая красота, уважаеми зрителки. Представете си как вече вие ги имате. Сигурна съм, че всички, които харесват да глезят себе си с такъв тип бижута, ние вече имаме един продаден комплект. Някой вече е закупил своето бижу. Чудесно! 02-439-1580, телефона, на който трябва да се обадите. Цената, която вие получавате в магазините, е 600 лева. Това бижу наистина не е за всички. Не е за всички дами, това бижу е за всички вас, които обичате да експериментирате със себе си. Това е наистина чиста, елегантен, чиста, елегантна комбинация на перли и кристали Сваровски в най-меките и нежни цветове. Наистина 149,99, уважаеми зрители, е цена, която няма как да получите в бижутерийните магазини. 149,99 плюс гаранцията от 30 дни. Почти невъзможно. Само аз и само сега мога да ви дам възможността да направите своята заявка. Обадете се на телефоните, изписани на вашите екрани. Вземете последните две бижута. Вече имаме още една покупка, последен шанс. Наистина, уважаеми зрители, които сега включвате вашите екрани, имахме само 3 бройки, вече възможността е само една, последен шанс. 149,99. Направете вашата заявка, платете само единствено, когато тези бижута заблестят на вас, когато те заблестят на вашето деколте, на вашите ушички. Цената, която вие може да получите в магазините, е близо 600 лева, но вие получавате цената от нас. 149,99,
149,99, уважаеми зрители, само единствено сега, ексклюзивно в моето предаване, което се излучва на живо. Вие може да направите заявката, направете я сега. Кой ли ще се здобие с последния комплект? Обичките вие получавате абсолютно безплатно. Вие ще ги получите безплатно само ако се обадите и поръчате и направите своята заявка за това толкова елегантно бижу. Уважаеми зрители, вие, скъпи дами, сигурна съм, че вече знаете с коя рокля може да се съчетае това бижу. Страхувам се обаче, че това е нашата последна възможност за това. Ако вече ви е харесало, направете избора. Тоест, ако вие вече сте направили своя избор, обадете се. Това е нещото, което трябва да направите. Наистина се надявам, че ще звъннете и ще направите тази изключително лесна заявка 024391580. Последната наша опция, последния шанс, уважаеми зрителки, вече някоя дама се здоби с това колие. Честито, уважаеми дами. Момента настъпи, уважаеми зрители, за нашето най-очаквано и най-луксозно колие. Вау! Какво да ви кажа? Скъпи дами, на вашите екрани вие виждате едно изключително специално колие. През цялото предаване ние чакахме момента да настъпи, момента в който ще можем да презентираме това прекрасно бижу, което е изработено изключително прецизно. Може би току-що получавам информация, над 200 са камъчетата, които вие виждате тук, уважаеми зрители. Цената, какво? Цената е 500 лева. Цената, която вие може да получите, уважаеми зрители, в магазините е наистина висока. Количеството, което аз имам към момента е 7. Нека обаче, аз съм наистина много любопитна да разбера каква ще е цената, която ние ще можем да ви дадем. Колеги, 99,99. Това е много добра цена, но знаете ли какво? Аз разбирам, че това не е всичко. Именно 74,99, уважаеми зрители. 74,99 за тази прекрасна за това прекрасно колие. Вече имаме едно продадено количество. Колегите ми подават информация. Това е наистина супер цена за това колиенце. Абсолютно безплатно получавате тези прекрасни обички. Погледнете. Количеството ни доста бързо намаля, уважаеми зрители. Последни 4 бройки. Вие виждате на вашите екрани. Колието е позлатено с 18 карата. Жълто-злато, инкрустиран камък Сваровски в неутрален цвят, който вие ще може да съчетавате в почти всички нюанси на вашите любими дрехи. Това е наистина много специално колие, което самата аз, ако видя на някоя дама, на някоя девойка, никога не бих подминала просто така. Самата аз искам сега да го сложа на своето деколте, уважаеми зрители. Няма да ви позволят, разбира се, моите редактори, но вие ще може без ничие позволение да слагате това колие всеки път, когато вие искате. Последни 3 шанса, 4 от тези 4 вече бройки са разпродадени. Получавате тези прекрасни обички, уважаеми зрители, абсолютно безплатно. Само ако се обадите и поръчате прекрасното колие на вашите екрани. Всичко, което вие виждате тук, уважаеми зрители, всичко, което ще получите в действителност. Самата аз съм много развълнувана, много щастлива, че имам възможността да ви предоставя този шанс. И погледнете колко бляскаво бижу държа аз, уважаеми зрители. Тези безплатни обички, аз съм сигурна, че вие ще може да носите и във вашето ежедневие. Не е необходимо, разбира се, да ви казвам аз с какво и кога ще ги съчетавате.
Това е нашата най-добра оферта за днес, уважаеми зрители. Предаването, което се излъчва на живо, Бижута ТВ, само единствено сега. На цената на един градски разговор 0249 1580. 0249 1580. Количеството ни вече е намаляло. Аз наистина съм много развълнувана. Кой прави своите обаждания сега? Искам да знам коя ли дама вече се здобива с тези бижута. Вие няма да имате възможността да се здобиете с тях утре или в кое да е от нашите предавания, защото нашите бижута са уникални и разбира се, уникални по рода си. Аз имам възможността всеки ден да имам различни бижута в моята колекция. Направете това бижу част и от вашата колекция, уважаеми зрители. Последен шанс, коя ли ще е щастливката, която ще се здобие с тези прекрасни обички и прекрасното коле. Последен шанс, уважаеми зрители. 8778 8778. Това е кодът. Това е уникалният код, който вие трябва да дадете на вашите оператори. Аз съм сигурна, че те правят всичко по силите си, уважаеми зрители, да отговарят на вашите обаждания. 02 439 1580. Аз все още ви очаквам. Казвам отново за всички, които включват сега своите телевизори. Нашия промопродукт, нашата най-специална и луксозна колекция на вашите екрани. Гаранцията, която ние ви даваме, е гаранция за едно прекрасно и много високо качество бижу, позлатено с 18 карата жълто злато, уважаеми зрители, взето директно от производителя с безброй камъни Сваровски. И разбира се, гаранцията, която ние ви даваме, че ще получите парите си в срок от 30 дни в случай, че решите да се откажете. Аз не бих се отказала от това. Аз не бих се отказала от това бижу, защото как бих могла? Предаването ми отива към своя край, уважаеми зрители, но нашата последна бройка чака своята щастлива дама, която ще се здобие с това. 74,99. Това наистина не е скъпа цена за това, което вие получавате. Не мога дори да направя сравнение. 500, близо 500 лева е цената, която вие получавате в бижутерийните магазини, на уважаеми зрители. Само единствено сега, по време на живото ми предаване Бижута ТВ, вие имате възможността да се здобиете с това, с тази прекрасна огърлица. Погледнете колко е красива. Разбирам, уважаеми зрители, че вече имаме 7 щастливки, които са се здобили с това прекрасно колие. Разбира се, обичките, които получиха безплатно. Аз продължавам напред. Скъпи мъже, ако все още се чудите какъв би бил най-прекрасният пръстен и най-добрия подарък за вашата приятелка, може би годежена, може би не, а вие сами може да направите своя избор. На вашето внимание, уважаеми зрители, изключително елегантен и класически пръстен. Всяка една принцеса би заслужавала такъв пръстен на своята ръка. Скъпи мъже, мили момчета, ако все още се чудите, както споменах, какъв ли би бил най-добрия пръстен изненада за вашата девойка, вие може да направите своите заявки сега. Цената, която виждате, е доста висока. Близо 160 лева, но колеги, аз мога ли да получа своята цена днес? 24,99! 24,99, уважаеми зрители! Не, дори имаме друга! Именно 16,99! Това е невероятно! Браво! Много ви благодаря, колеги! Наистина, нашата най-добра оферта за деня. 02 439 1580. Уважаеми, скъпи мои зрителки, не е необходимо вие да чакате някой принц да ви направи тази изненада. Защо да не направите тази изненада за себе си? Всички момичета, които обичат да се чувстват независими и разбира се обичат да гледат себе си, това е вашия шанс. 16,99, вие сами знаете колко ниска
ниска цена за такъв пръстен с такова качество. Разбира се, инкрустиран камък Сваровски в неутрален цвят, който вие може да съчетавате във вашето ежедневие, а защо не и на вашите по-специални поводи. И погледнете, 16,99. Това е наистина огромна отстъпка, която ние можем да направим. Скъпи мъже, представихте ли си вече вашата дама с този пръстен? Всяка една девойка заслужава такова бижу на своята ръка. 024391580. Класическия пръстен, който всяка една девойка заслужава. 15 са нашите бройки. 15, наистина нашето количество доста бързо намаля. 16,99. Именно за това съм почти сигурна, уважаеми зрители, че вие може да направите сами своята сметка. Виждате продажната цена за пръстен с такова качество и разбира се камък Сваровски е доста високо, но ние работим директно и ексклюзивно с производителя. Точно за това аз давам тази възможност на вас днес и сега, само единствено сега, да направите своята заявка на цената на един градски разговор. Все още виждате това на вашите екрани, уважаеми зрители. Това означава, че все още може да правите заявка за този пръстен. Погледнете колко е бляскав, погледнете колко красиво бижу държа аз на своята ръка. Последни два шанса. Последен шанс. И уважаеми зрители, честито на всички, които вече се здобиха с това бижу. Аз искам, разбира се, да ви направя една ексклюзивна оферта, уважаеми зрители. Това е легендарното бижу на Леди Даяна. За всички, които знаят, че ние разполагаме в нашата колекция с това невероятно коле, успяхме отново, уважаеми зрители, да ви изненадаме. Разбира се, виждате вече продажната цена на целия комплект. Аз обаче започвам с изненадите. Първата ми, от която е, че вие ще получите изключително ниска цена. Втората ми изненада е, че имате гаранция, която е в срок от 30 дни, в случай, че решите да се откажете. На вашето внимание, уважаеми зрители, вие виждате най-легендарните бижута на една висока и изключително елегантна кралска особа, именно Леди Даяна. Цената, която сега разбираме, е 79 лева. Никакъв шанс вие да получите такава цена, където и да е било на друго място, уважаеми зрители. Никога не бихте могли да получите толкова ниска цена. В моето предаване, последните 3 минути, аз имам възможността да ви предоставя на вашето внимание тези бижута, уважаеми зрители, на цената на един градски разговор. Само единствено сега може да се обадите и направите своята заявка. Плащате единствено и само когато бижуто пристигне при вас. Целият комплект, всичко, което виждате вие на моята ръка, за цената от 79,99 вие може да направите изключително лесна покупка, само ако се обадите. Последни 10 шанса. Това е най-известният сет на световно ниво. Това е сета, това е колието на Леди Даяна. Един магически пръстен и прекрасните обици, които ще са прекрасно допълнение, разбира се. Уважаеми дами, вие вече си представяте това. Количествата намалят, което означава, че вие, уважаеми зрители, купувате. Това е чудесно. Вие купувате, защото знаете, че имате възможност да се здобиете с изключително високо качество бижута. Разбира се, имате и 30 дни гаранция. Не чакайте коледните празници, не чакайте рождените си дни. Вие заслужавате да си купите този прекрасен комплект на цената от 79,99. Уважаеми зрители, на всички, които им предстоят поводи,
абитуренски балове и имате нужда от подаръци. Това е вашия шанс, който вие може да съчетаете елегантност и изящество, една наистина комбинация кралска комбинация на прекрасните бижута на моята ръка. Последни 4 бройки, минута и половина до края на моето предаване, уважаеми зрители. Наистина може да правите своята заявка. 7138. 7138 е уникалният код, който вие трябва да дадете на нашите оператори. Последни 3 бройки. Много искам да честитя на всички, които се здобиха с това. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, вие нищо не губите. Това е вашия единствен уникален шанс да получите това прекрасно бижу, което не бих могла да съм сигурна, че ще презентирам и за в бъдеще. Наистина, последната ни минута, последни 3 бройки, искам да знам, че вие вече правите своя избор на цената на един градски разговор. 02-439-1580. Последен шанс, уважаеми зрители. Този прекрасен комплект на Леди Даяна. Вие може да правите своите обаждания. Аз трябва да ви кажа съвсем скоро довиждане, уважаеми зрители, но преди това искам да честитя на всички, които успяха да се здобият с всички прекрасни бижута. И имаме по-малко от минута, за това обадете се и направете заявката. Последен шанс. Давам ви последна възможност. 7138. Това е уникалният код, който вие трябва да дадете, за да получите прекрасното коле, пръстени обици на Леди Даяна. Честито на всички, които се здобиха, уважаеми зрители. Благодаря ви, че бяхте с мен. Честито на всички, които се здобиха с прекрасните бижута. Очаквам ви отново утре по същото време. Довиждане.